съм Ники. Аз съм Таня. И днес сме решили да поговорим за това как социалните мрежи повлияха на нашата връзка. И как Инстаграм за малко да ни раздели. Всичко започна преди година и половина, когато реших, че искам да си направя Instagram влог за гримове. Това е една от моите страсти и винаги съм имала желание да се развия малко по-професионално в нея. Като всеки един, който тепърва започва в Instagram, естествено започнах с най-елементарното нещо, за да имам последователи. Аз да следвам повече хора и те да достигат до мен. Естествено, това неминуемо означаваше повече съобщения, повече харесвания, повече коментари и така нататък. Нивото на ендорфин да се вдига. Тогава моята скъпа приятелка Николета не беше особено доволна. Как очакваш да съм доволна? Тя е написала Taken. Да, тогава информацията в биото ми показваше доста очевидно, че аз съм обвързана. Да, има толкова много снимки с мен и все пак някакви хора ми лазеха по нервичките. Като например една. И беше пратила съобщение нещо от сорта на How taken are you? Колко точно си заета? Еми, госпожички, достатъчно заета. Знам, че приятелката ми е супер красива, но все пак, хора, имайте малко респект към мен. Ако вие си мислите, че сте ревниви, повярвайте ми, не знаете нищо за ревността. Буквално, ако някой просто ми напише здравей, дори да е супер приятелски настроен, може да го изядей. Няма да набия никого. Но в съзнанието си го желая. Ами познавам хората, никой не пише просто е така. Това означава, че има някакъв интерес. Има задни мисли. И тогава естествено започнаха нашите караници на тази тема. Отварям Инстаграм. Тя е последвала 15 000 томбойки. И аз поглеждам тия момичета, си казвам, аз не изглеждам като тях. Това ли харесва? Трябва да Ами да, обаче си мисля, че това харесваш ти. Ама ти си хубава. Ти си достатъчно хубава. Когато тя последва всички тези симпатични момиченца и получаваше много съобщения. Тогава нещата, нали, между нас доста се влушиха, доста бързо. Бяха повече лоши дни, отколкото хубави. И се започна едно следене, кой на кого е харесал снимка, да. Кой кога е бил на линия, кой кого е последвал, защо следваш този, ти защо следваш тази и така нататък. И взаимно започнахме много да се следим. И да самоизяждаме буквално, което наистина е отвратително. Аз имам доверие, че няма да направи нищо. И въпреки всичките тези хора, които се месеха в нашите отношения, доста помагаха нещата между нас да ескалират бързо. Бих казала, че нещата се оправиха, когато видях, че не е единствената, която го прави, че това е някакъв тренд, цялото следване, харесване на неща, коментиране, съобщения и така нататък. Тя не беше толкова навътре с Инстаграм тогава, а аз постоянно следях как по-бързо да напредне твоя Инстаграм профил и така нататък. И бях наясно с всички тези древни трикчета, follow, unfollow, супер досадно нещо, но всички явно го правят. Като цяло в момента, в който започна да се интересува малко повече и забеляза как стоят нещата, се поуспокои, но реално погледнато това бяха месеци наред, в които беше близко до ада. Безумно следене. Една на друга. Това не означава, че само на мен са писали, само на мен са ми харесвали снимки или само на мен са ми коментирали и така нататък. На мен никой не ми е писал. Не е вярно. Не, слушайте, това е лъжа и измама. Доста често се случваше да си правим напук. Примерно... Имам чувството, че беше първото нещо, което тя правеше сутрин. Отива на работа и в метрото проверява. Нали знаете как излизат известията, когато си харесал нещо в Инстаграм. И не само в Инстаграм, и във Фейсбук, и там ме проверяваше. И ако види примерно нещо, което ни харесва, примерно харесала съм снимка на някакъв спортист. Адски много ревнува от мъже. И от мъжестени момичета. И ти си такава. Ма ти си по-хубава. Ти си моето. Да, мисля, че най-грозното нещо, което направих аз в този момент беше да последвам Suicide Girls. Между другото, това беше жалкия опит да ме накара да ревнувам. Да, понеже тя последва всичките тия томбойки с татуировки, убици и така нататък, къси коси.
Тя реши защо да не последвам някакви мацки с татуировки с хубави големи дупета. Буквално ми беше така. Въобще не ми дремеше, просто бях убедена, че това го прави за да е напук. И може би имаше един-два момента, в които се подразних на някакви харесвания, но беше много мъничко. За това се отказах. Да, просто видя, че явно аз съм над тия работи и няма да се вържа на тази игра, защото тя няма да завърши добре. Най-вероятно щеше да завърши с поредния спор или караница. Наистина не исках това, защото виждах как изостря отношенията още повече между нас. Всяка една караница, сякаш ни караше да сме по-дръпнати една от друга, да охладняваме, всяка да е натръни буквално, когато види другата да хваща телефона си и да отваря приложението. Постоянно имахме чувството, че се крием една от друга. В смисъл, аз мислех, че тя се крие от мен, тя мислеше, че аз се крия от нея. И да, това беше много лошо магиосен кръг. Мисля, че най-трудният момент за мен беше това как съм свикнала, когато вечер се прибере от работа и Таня като се прибере, цялото внимание да е за мен. Обаче забелязах как като почна да си поддържа Instagram акаунта, цялото й внимание беше обсебено от какво да качи днес. Прибира се и хваща телефона и един час е... И на мен ми тежиш това нещо, защото цял ден не съм я виждала и ми се искаше да седнем да поговорим, да си направим нещо за ядене заедно, да почнеш малко да ми обръщаш внимание, което имам чувство, че не още повече я дразнеш, когато аз имах нужда от това внимание. Тя сякаш още повече отказваше да ви го даде. Беше болезнено. Не е вярно, ти просто така си виждала нещата. Напротив. Въпросът е, че и тя в един момент забелязах, че започва да се закача към това. Тя не си признава, но... Да, обаче не искам. Да се закачиш? Да съм закачена по социалните медии. Да, това си е повече по-голяма наркомания, отколкото сериозните истински наркотици. Бъдете с приятелите си, излизайте навън, разхождайте се, наслаждавайте се на живота, не бъдете нон-стоп ето така. Ще го обясня така. За хората, които имат котка и обичат котките. Аз, например, като съм си вкъщи и обичам през цялото време да си гледам животинчето. И само седя и си я гледам, защото знам, че всеки момент ще направи някаква глупост. И не искам да я изтървам. Така и с хората в реалния живот. Ако се цъкат на телефона, ще пропуснете, когато някой направи някаква глупост. Вау! Това е проста математика. Ти да не си дъщеря на Махатма Ганди. Да, това беше нашият период от няколко месеца, в който наистина бяхме на ръба. Но имайте си доверие и говорете, не крийте един от друг някакви такива дребни неща и не позволявайте някакви хора да развалят отношенията ви и връзката ви, за която вие сте се постарали много повече. И винаги поставяйте нуждите на вашия партньор на първо място, защото той е човека, който е до вас. Ако имате подобни истории, ако сте изпадали в подобни ситуации, за нас ще бъде интересно да ни напишете в коментарите или на лично съобщение, защото сме сигурни, че вие сте имали много подобни истории. И така, това бяха нашите експириенси накратко с Instagram и с изцяло социалните мрежи и нашата връзка, която успя да премине през тези премеждия, тези бурни вълнения. За следващото си видео ние сме решили вие да изберете на каква тематика ще бъде. Затова оставете ни коментар или ни напишете съобщение в Instagram, споделете вашите идеи с нас и ние ще изберем най-добрата. И не забравяйте да харесате и коментирате, да споделяте, да се абонирате за канала ни и да цъкнете камбанката, за да получавате известие всеки път, когато качваме ново видео. Чао!